Какво става, хора? Аз съм Виктор Донев. И днес ще правя дейли влог. Както виждате, имам нова прическа. Тя от предишния клип май не се е променила, но кога снимах клип? Така, бях на Търново за 4 дена. Бях на зелено просто. И не можах сега отзаде мога да виждате някакви неща, но това няма проблем. Разбирате ли? И бях на Търново за 4 дена, от които 4... 2 бяхме май... Не. От които 4... Един го преминахме само в път. 4 часа пътувахме и един още взето 3 дена бяхме на почивка и още взето не снимах тогава клипове. Не можех да направя дейли влог, защото първо щях да го кача много бавно, а и просто искам да ви доставя удоволствието за тези клипове, да ги видите веднага. Аз това няма как да го направя. Защото, нали сещате, че примерно аз като кача един клип, той трябва да се обработи, трябва да му сложа и музика, трябва да му сложа всякакви такива неща. И примерно като направя тези всичките неща, после защо няма клипове? Ето защо. Защото аз примерно трябва училище. Първо, училище. Второ, че през събота и неделя ще снимам клипове, защото днеска, нали, се пада събота, аз може и клипа утре да се качи. Но това няма никакво значение, разбирате ли? Примерно, ако този ден клипа е този ден, сега е събота. Може да го кача утре, може да го кача други ден. Може да го кача днес. Но аз искам да ви предоставя това удоволствие, което просто, нали, да гледате клиповете по-бързо и така. Но няма как да стане. Затова днешния влог ще бъде един влог, който мисля да бъде за футбола. Да, за футбола. Правилно ме чухте за футбола. Така, футболът. Футболът е много различен, много различен спорт от баскетбола или танци. Там има Лионел Меси, Роналдо, Неймар, Погба, Иниеста, Марсело, Суарес и тези всичките неща. Но като се замислите, че може да станете футболист, какво? Виждате, децата на моята възраст постоянно казват, ще тренирам футбол, това ми е душата и това ми иска сърцето. И просто така. Разбирате ми? Защото това е нещо. И виждате какво прави дете като мен. Говори пред камера, като някакъв луд човек и си крещи. И така. Просто искам да ви кажа, че беше наложително да направя клип, за да ви зарадвам с тези мои добри, много добри... Какви добри, бе? Аз не знам български. С моята много добра реч, която сега ви казвам, че може да се открие празник на парада на викторците. Да, очаквайте от мен песен като на Павел Колев или като на тея. Ще измисля собствена песен. Да, точно това. Мисля да направя моя собствена песен. И като се замислите, то не
мога да пее? Какво си за... Какво му е дойдело на ума да прави песен па чак? И сега ще кажа защо. Защо? Не знам. Защото ми е дойдело така нещо да си мисля в главата. И така. Още дето надявам се да ви е харесал този клип. Долу в описанието ще бъде линк към канала на Никола Великов 14, каналът му. И отдолу бързо ще напиша в описанието. Ако искате да вземете безплатен коинс в MMO Rock, моля напишете дисакаунт код VIC с 8% отстъпка. Вземете лесно FIFA Coins и такива неща. И това ще е за днешния клип. Чао, чао! И дайте лайк, subscribe.